предупредиха ме изрично официално в предаването да не се обръщам към теб с начина, по който се обръщам последните 30 и няколко години. Аз ти казвам шефе. Но аз ще ти казвам така. Казвам добре дошъл на моя приятел, пастор Никола Левтеров, с който съм имал шефе, имал съм удоволствието да израсна пред очите ти, твоите деца, с които сме били много близки, особено с Тошко, нали? Боян беше по-малък. Той сега е по-малък, да, но тогава, нали, в възрастта, в която израстахме, имаме изключително приятни спомени. И така, това те ми топлят сърцето, защото е един вкус, който така много рядко се среща, много рядко вече се намира. А стои, остава и има хубаво спомен. Благодаря ти за тези преживявания, които сме имали тогава. За мен беше радост, да. И удоволствие беше да ви виждам. Вие бяхте интересен букет от момчешка палавост и красота. Имахте една невероятна мъдрост, кавички понякога, която под нас ще изненади, но това беше хубаво време. И за мен хубаво беше хубаво време. Да. Това е момента, който да ти благодаря на теб, още на нашите родители. Защото сега вече ние като родители виждаме какво сте правили за нас, жертвите, търпението, любовта. Шеф, искам сначала да ти покажа ни снимки. Изненада е. Може ли да покажете снимките? Вау! Вау! Това е... Ти ще кажеш кой е това? Това е... Това е прадядото в ти, Ники. Това е моят прадядо, да. Този човек е в моята къща в Цалапица. В твоята градина, да. Този човек е послужил и е принесъл много добро на моето семейство. Той е човекът, който е запознал моята баба. Може ли следващата да я види? Да, това е татко. Това е чичо Теофил Богев. Това е майка ми. Баба Лазаринка, която аз имам прекрасни спомени с нея. Която най-напред е казала на моя дядо: ти защо си довел този човек? И след това го ценеше повече. Тя го приемаше за небесен пратеник. Сериозно? Да. Той имаше специално легло, една стаичка, и идваше по някоя една седмица, пишеше там, му разговаряше. Моя прадядо. Твоя прадядо. Може ли следващата снимка да видим? Тук сме чичо Теофил, баба Лази, майка ми, брат ми и аз. Да. Е, от тази слива паднах веднъж, той беше, от това дърво паднах, той беше там, вдигнаме, аз паднах главата надолу, той ме вдигна и сега го виждам как се помоли и каза: отивай да играеш. Сериозно, това не съм го чувал. Това малко хора го знаят. Това не съм го чувал никой. Е, от това дърво паднах долу. Той, баща ми беше присадил, от едната страна имаше едни специални такива бадеми. И беше крехко и оттам падна с главата надолу. А той се отнасяше към нас: милия, колко добър беше. Аз и до сега го помня как голямата му ръка стоеше на главата ми, помоли се, каза: отивай да играеш. И каза: майка, не бой се, и това е. Що ти ги показвам тези снимки? Това са 4 поколения, в които ние сме имали ни прекрасни отношения. Да. И в интересен си, като цяло никога не е имало някакви такива конфликти, някакви омрази, нещо, да, или 4 поколения. Това е благословено преживяване, което мисля си, че понякога ние толкова сме свикнали с него, че не можем даже да го оценим. Да, сега оценим вече. Да, сега вече се обръщаш и виждаш. Аз наскоро разказвах за това прадядо в една моя среща с приятели и казвам после, продължихме. Сега. И той каза: знаеш ли, това ми липсва. Моя баща с своя брат не се разбира, а децата на моя чичо имат лоши отношения към нас. Някакви ситуации са създали. Много мелочно казва. Казвам, ние не сме кръвни роднини. Ние сме просто приятели.
Знаеш ли как, как е отишъл в Наздалът? Не. Пиша за колкото ви. Пиша, но това е интересен. Моя дядо пътува, той е бил закупчик на кооперацията, пътува с каруцата към Тамбулийски, тогава гара Кричим, и среща дядо Стоян Ганчев, един друг, една друга история, много интересна личност. Да. Той му казваха Стоян Правдата. Беше участник в септеврийски въстания. Да. И дядо му казва, бай Стояне, къде отиваш? Качва се дядо Стоян, къде отиваш? И ми казва, отивам на църква. Каква църква днеска? Не е днеска. Завежда го, това правя да говори. Той беше добър познавач на християнското учение. И накрая дядо му казва, ти можеш ли да дойдеш у нас? Моята жена е много, много силно православна жена, много добра християнка. Той казал, мога. И така той идва пеша. И когато дядо казва на баба, тя казва, молица, не можеш да каниш хора без да се напита. Съжалявам, Божано, така съм. Поканял съм го. Идва той, и тя казва, още като го видях, аз разбрах, че този човек носи нещо добро в себе си. Баба много го почиташе, той много я уважаваше. И тя го кара всеки път, като и чете от Библията, да й го напише, защото отива пред свещеника, да провери дали е верно в Библията, да, да, църквата. И така се зараждат. 60 и няколко години след тази снимка, това малко момченце се вижда с правнука на днес. Исках да направим някакъв мост във времето и да пак да кажа, може да се повтарям, но пак да кажа, че дължим благодарност на нашите родители, баби и дядо, които са направили много за това, което сме ние днес. Не е било лесно да носиш себе си. То е една ценност. Християнските ценности са нещо, което е богатство. И живот, може би. Да. Не, те носят в себе си и го живееха така, че няма нужда да ти говорят. Да, да. Ти го виждаш. Ти го виждаш. Ти четеш, всъщност, без някой да ти говори. Ти четеш, ти го разбираш. Да, да. И най-странното е, че душата ти усеща какво е. Това влияние е най-силното. То е повече от всякаква идеологическа обработка. Да, каквото си искаш. Манипулация. Не, аз никога нямаше да имам добро отношение към Библията, към Бог. Ако моите родители биха имали неблагоразумието да бъдат едни в на богослужение, а други у дома. И другото нещо е, че те се опитаха да ни дадат свобода. Баща ми на 16 години ми каза, виж, живота е твой, ти избираш. Аз бих се радвал да приемеш тези ценности, но това е твой избор. Няма да чуеш от мене. Да ти... Това ме освободи и същевременно ме направи много отговорен. Тогава вече аз почнах да мисля. Почнах да съзнам колко е важно да направиш избор. Да. Колко е важно да направиш избор. И една част от моя избор се дължи на влиянието на този симпатичен твой прадядо. Той умееше да разговаря, знаеш ли как хубаво. Невероятно. Нямам запис от това време. Ох, как нямаме запис. Да чуеш запис един хубав глас, който не те задължава. Той просто всякак те прилепва, придърпва те. И той залепва за тебе. Неща, истини, които каже или нещо, което е изрекал, няма нужда да казваш, но ще го запомня ли. То е там. Няма как да го забравя. Благодаря ти за тези думи. Не, аз ти благодаря. Ти ме връщаш. Да. Това дърво е много важен, много важен момент в моя живот. Да. Аз още усещам. Аз в една среща имах, трябваше да говоря и казах, топлата ръка на един невероятен човек и неговите хубави думи, отправени към Бога за мен, бяха докосвани от небето. Не го крия. За мен. Той е направил нещо, което носи душата си добро, както винаги. Така е. Преди да преминем към темата, за която ти помоля да говорим, предсказанията, или по-скоро абсурдността на предсказанията в
за края на света и въобще за предсказанията в Библията. Искам да си поделя също нещо. Сега отворихме се на спомени. Нещо, по което вие направихте за мен. Ти няма да го помниш, но сега ще се сетиш. 91-а година. Аз съм в казармата в София. Ти вече живееш с Леда Пепа в София. За първи път излизам извън казармата. Заведаха на там, както и да. И имах достъп до телефон. Не бях ел от 2 дена силно. Това е най-жестокият глад, който съм изпитвал през живота си. До тогава, пък и до ден днешен, такъв яростен глад не съм изпитвал никога, дано да не ми снава да изпитам. Втори път такова. И се сещам, нали, и ти звъна на у вас, обаждам се у вас. И питах дали мога долу нещо да ям. Тогава след Пепа говорих, тя вика, той дай веднага, тя знае, че съм в казарма. И отидах, имах някакви там примерно 2 часа и си спомням как пристигнах, кой му докара. Нямам това спомен, защото спомена при мен е глада. Дойдох, мириш си на пица и конял се пратваш. И съответно Лепепа казва, искаш ли пица? Аз казвам, да, искам. Тя докато ми я даде, си изядах. Изядах 10 пици. Тя по едно време така ме гледаше, после разсъждава как се преценяваш да не ми стане нещо. Впоследствие разбрах, че сте чакали една американска делегация в Хокенбърг и тези пици са били за тях. Да, искам да се извиня, че тогава изядах яденето на американската делегация. Не си сбъркал. Те са имали резерв. Но това никога няма да го забравя. Това е избягало от ума. Избягало ли те? Питай Лепеп, тя ще си спомня. Да, Лепеп ще сигурно ще си спомня. Оставя много такъв хубав спомен в мен, как ми е, как успях да се нахраня това бе. Наистина, хора, които не са изпитвали такъв глад, не могат да разберат какво значи да си гладен. И то е не случайно, нашия народ казва си, тия на гладни не вярват. Това е нещо зверско чувство. Така, както цивилизованият свят не може да повярва, че има хора. Аз тази неделя трябваше да изнеса една беседа, Ветровете на раздрухата, и говорих 834 страни сега в момента по света 22-а година има 13% реално гладно. Не говорим за това открития глад. Да, да. Скрития глад е да речем едеш бедна храна. Да, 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 да. Това е нещо. Ние тук ние не го чувстваме. Говорихме си с Теодор сега, като беше в градината има всичко. Аз най-простото нещо, което правя, отивам в страната, има тученица. Да. Реже една китка и изяждам и се чувствам. Тази чудесно. Тученица се спасява много лагерен си бели. Хубави спомени, хубави мостове в времето, което правим. Хубави, прекрасни родители сме имали. Хубави хора са на. Са на отгледали и така са ни дали живот. Вашето семейство направи много, за да съществуват добрите отношения. Това е дядо, Никола. Да. Твоята баба, те бяха много близки с майка ми. Да, много близки. Спомня се. След това, твоя татко, когато имахме възможност да работим, той е интересен човек за мене, той беше интересен човек. Аз му казах, много сме различни, а пък всъщност си пасваме. Да. Защото... Много сте различни, това е така, да. Да, но много... Така. И вие пък по-късно с Теодор и да. Така. С него направихме... Това е друга тема, други... Да. Сега не е хубаво се хвалим, но... Направихме много големи неща с него това. Да. Той те цени. Времето се отразиха много положително. Да. Но както е, това е друга... Да, вие бяхте друго поколение, в друго време. Друго поколение, и да. Много енергия имахте. Много енергия. Шефе, ти си човека, който ме е карал да се разчувствам до такава степен на твои беседи. Говорах като юноша, като младеж. И как говоря младеж? Все не съм младеж. Не знам как да го кажа. Липсва ми това разтърсване от това време. Сякаш ли нищо и никой не е способен така да ме
да ме разтърси. Причините са две, според мен. Едната е, че ти си преживял много неща и съпротивителните сили в тебе са изработили уния центрове, които довеждат до баланс. Да. И второто нещо е, че времето на вашето хубава ранна младост, сега малко по-късно, да, ранна младост, благодаря. Предполагаше, това бяха много, много промени. Твърде много емоции имаше. От друга страна, това беше един преход, един гребен, който трябваше да бъде извървян. И всяко нещо, което се каже е истинско, то вълнува, то докосва. Защо аз съм бил той, който го е направил? Не мога да кажа, но знам едно нещо, че аз не обичам на пудреното говорене. Да, да, верно. Считам, че особено във всяка област на живота, но особено в областта на вярата и религията, светът е преживял толкова много неверност и неистинност. Или едно такова престорено представяне, една маска, че стига до отвращение. Ако ние приемем, че Библията е книгата, в която говори Бог, тя ни учи да говорим да, да или не, не. Така каза Исус. Говорим да, да, да или не, не. Другото е от лукаво. Да, да представиш. Да. Аз не само съм носил, аз носил в душата си дълбокото убеждение, че Бог ме е срещнал и ми е помогнал да намеря верния път. Пастор съм, няма да кажа по случайност. Никой не съм го планирал. Моята посока в живота беше друга. Поканата да бъда беше изненада и беше време на изпит за мене. И аз обещах на Бог, че ако ще му служа, искам да му служа истински, и ако ми се наложи някога да играя роля на пастор, предпочитам да не го правя. Аз не ставам за лектор. Лектор не ставаш? Не ставам за лектор, защото лектора по някой път е нужен, задължен да каже неща, които са политически. Да, коректно. Ме разбираш. Да. В този смисъл не ставам за лектор. В този смисъл, справа, да. Не ставам за пастор, който трябва да говори определени неща. Аз вярвам, че онова, което каже, трябва да го вярвам дълбоко в себе си, да го каже по подходящия начин и когато следна отгоре, да не го забравя. Да. Преди да го кажа, съм това минало през мене, за да се питам това, аз правя ли го? Аз мога да съм убеден, че е верно, да ли го правя? И второто е като слезна, аз да помня какво съм казал. И вероятно, много други обстоятелства, странични, са повлияли. Вярвам, че Божия дух е повлиял. И това беше време, в което вие бяхте интересно поколение. И аз считам, че ние се нуждаем от това поколение, вашето. Твърде стерилни стават условията, в които израствате ограничени. Това поколенията след вас не ги виня. Може би по възрастта ни има вина. Твърде много улеснения, които не дават възможност на младите хора да отидат, да приложат творчество, да направят грешки, да превържат рани, да изтрият сълзи, но да знаят, че направи. Така че, вие бяхте поколение, без да идеализираме, поколение, което искаше да направи нещо. Да остави следа. Не да се възползва от миналото, а да гради бъдеще. И най-вече да работи в настоящето. Това беше. Без претенции за някаква изключителност. Бяха много искрени в това, което Няма ли искреност, нищо не става. И не сме очаквали нищо. Те как се хваля. Сега не би го направил това, шеф. Не знам що. Пак ще го направиш. Просто условията са други. Няма с кой си. Да, там е. О, не. Не е само, не е дошло предизвикателство. Това... Липсва. Днес светът стана твърде не просто материален. Той стана твърде предпазлив. И всеки преценя
прави преценка от това, което направя, това е ползата ми. Какво ще спечеля? Аз ли съм най-големия бълък, да, тук, аз точно така. Въпросът за тази жертвоготовност започне ли да липсва? А това усещане, че аз правя жертва. Аз не търся печалбата, аз правя жертва. Други може да имат печалбата, но аз се правя... А ние не сме усещали, че правим жертва. Когато правиш жертва, ти не усещаш. Да, ние не сме когато читали, почнеш да правим. Запиташ, а защо да жертвам? Да. Значи сега, връщайки се назад във времето, не мога да го толкувам, да се хвалим. Не, то няма нужда от хвала. Но тогава не сме го мислили по това начин. Не го мислиш. Идеята е, трябва ли да се направи, прави се. Да, там на дата. Да. Много се откориме от темата, имах нужда да ти кажа тези неща. Защото те чувствам много така близък и аз знам, че си помагал на десетки, стотици, на хиляди хора, може би, да открият себе си, да намерят смисъл доброто във вярата. Така че това, което казвам, мисля, че ще е полезно за много хора. Сега, темата, по която те помолих да коментираш, да коментираме заедно, е пророчествата в Библията, пророчества за края на света. И по-специално, от така предварителен разговор, ти самия спомена за абсурдността на пророчествата. Тоест, има пророчества, които са изглеждат абсурдни в Библията. Би ли дал пример в тази посока? Ами, пророчеството е предсказание за нещо, което трябва да стане. В повечето случаи библейските пророчества изглеждат абсурдни. Има няколко причини за това. На мене самия съм изглеждал абсурдни. Някога ми казваха, Колю, питан, като още преди да съм пастор, 17 години съм бил и си спомням един от местните пловдивски пастори, ми казваше, бе, ти само един лист ли въпроси имаш. Аз имах много въпроси и когато той ми обясняваше, му казвам, добре, само че аз отивам да чета, имам една книга, чета, после дойде те питам пак. Изглеждат абсурдни, защото първо епохата, в които са дадени, те са абсурдни за епохата. Тя не е подготвена. Това е все едно. Ако някой каже, ако е казал на нашите дядовци, значи спокойно ще вървиш, не се притеснявай, ще носиш на моя дядо или на твоя, носиш си една кутийка и гледаш внука си там на картинка и го разговаря с него. Това е една 5000 км. Абсурдно, нали? Може да пратят на психиатър. Да. Това е едното. Второто е, изглеждат абсурдни поради това, че противоречат не само на моята подготвеност да го приема в обстоятелствата, от моето познание, а надхвърлят човешката логика. Няма логика. Просто няма логика. Да прочетеш едно пророчество, в което, да речеме, има предсказание. Пример. Пророк Исаия пише 40, мисля, че и 3-та глава, или 6-та Библията, да ме не мога да го прочета, пише, че Господ така казвам за Кир, моят избранник, и почва да изрежда кой е Кир, но това е повече от 100 години преди Кир да го има. Не само това, но Исаия пише, че този мъж на име Кир, Бог го води за ръка, ще отвори, ще разбие медните порти, ще му даде съкровища пазени, съкровища на света пазени в тайни, в една от другите части на пророчество се казва, че той ще бъде негов служител. Значи абсурдност. Първо. Кир, кой е той? Значи аз винаги мога да кажа, че след 100 години се роди Иван или Драган. Да. Кир. Второ. Той ще се роди във времето, когато е Вавилон е укрепен. С портите, които охраняват реката, нарикът, която минава през него, диагонално. Трето, там ще има съкровища, там на света съкровища ще бъдат. Иеремия по-късно допълва и казва, че Вавилон ще бъде превзет без да има война. И не само Кир, а пише, които са двете племена, които ще... Абсурд.
Невъзможно, противно на всякаква логика. Първо, Вавилон не е крепост. Във времето на Исаия Вавилон е град, но не е такава величина, като е бил по времето на Навуходоносор Велики. След това абсурдно е да бъде превзет без битка, защото колкото и преувеличени да излизат представите, които ни дава Херодот в историята и някои други археолози са изровили определени надписи, Вавилон е бил град крепост. Не може да се превземе. А Херодот пише, че нали, поне това приписват на него историците, че 50 години е могъл Вавилон да издържи обсада. 50 години. Кой е този, който ще плаща на войска 50 години? Кой е този глупав монарх, който ще предаде града си без битка? Заобиколен 50 км стена отвънка, висока, ако премим Херодот, е 96 метра. На която горе две колесници. Горе две колесници. А сега има надписи, които говорят, че 4 колесници са разминавали. И мой приятел беше инженер в Багдад и ходи там, за да гледа. Значи, дори две колесници да се разминават, това е първата стена. Реката минава диагонално. Вътре има друга стена, която огражда истинския град. Отвън има ров широк 12 метра и дълбок 6 метра, пълен с вода. Има понтонни мостове, които се вдигат. Коя човешка логика може да допусне, че... А когато Исаия пише, ние трябва да признаем, че Асиро-Вавилония, все още асирийската част е силна. Те имат леко съперничество. Когато Набулапасар, нали, всъщност взема превес, е вече по-късно. В това време, как така Асирия, която е световната сила, която има първата в света редовна армия, една от най-жестоките армии, асирийците, те са измислили разпъването на кръст и са влачили пленниците си, като са ги закачили с куки и тичат с конете. Жестоки хора. Ще смачкат всяка съпротива. Господ казва, виж сега, напиши е това нещо, абсурдно изглежда. Противоречи на всяка логика. Понякога пророчествата противоречат и на очакването на хората. По времето на Исаия евреите не са искали да има друга сила освен Египет, защото те са били постигнали някакво споразумение. Даже Египет, като стара сила, нали, все пак, губеща влиянието си, на съществува. Египет е благоразположен към евреите, защото не обича сирийците. Така че пророчества изглеждат абсурдни. Изглеждат абсурдни и по още една причина. Те изглеждат абсурдни, защото в този свят има твърде много предсказания. Много от тях, повечето от тях не са се сбъднали. Но хората си казват, гледай сега, още едно нещо. Пророчествата обаче са подложени, има още едно нещо, а в Библията Бог подлага себе си на проба. Но никой. Той казва в Исаия 46 глава, 9 стих, той казва, спомнете предишните неща от древността, че аз съм Бог и няма друг, който от началото изявявам края и настаналите още неща, още от днес ги обявявам. Всъщност, Библията, чрез нея Бог се подлага на изпит. И той казва, ако това не е верно, помнете го, проверете, ако не е верно, зачеркнете. За моя радост и за съжаление на ония, които, да речем, не са така благоразположени към библейското учение, няма пропаднало пророчество, което засяга Божий план. Има пропаднали пророчества, така наречени условни пророчества, които са свързани с правото на човека да избира. Когато Бог дава пророчество за човешката история, той казва, това така ще стане. Той не го нарежда, той го вижда и той казва до кои граници ще допусне да се развиват събитията. Когато обаче става въпрос за съдбата на един народ или на един човек, Бог казва, ако ти направиш това, резултата ще е такъв. Ако не го направиш, друг. С други думи, има възможност за промяна, но тя
Тя не е защото Бог е непостоен и не знае, а защото Бог дава право на човека да участва. Бог казва на Ева, нали? Това е пророчество. Ако едеш, ще умреш. Да. Ставаш смъртен. Ако не едеш, няма умреш. Ако не едеш, да. Тя еде и става смъртна. Но това е правото на нейния избор. Болка е за Бог като творец. Жал, нали, за Ева и за Адам, че ние носим всичките последици. Има условни пророчества и в тези условни пророчества делът на човека е много важен. Лошото е, че ние не винаги така се отнасяме сериозно. Той е както, имах си един приятел, млад човек, много кадърен, инженер, преживя едно нещастие в семейството си и започна да пие. Здрав, много здрав. Пие геройски. Изпива, да речем, едно шише уиски и не го познаваш. Той е герой. Няма. Той познаваше един лекар, заедно го познахме. Лекарът беше мой приятел, но аз го запознах. И лекарът му каза, виж, стигнал си до една граница, до която ако продължиш, можеш, но да, или да ти транспортират черен дроб, или да си отидеш. Той ми каза, слушай, на мен ми се живее. Казвам, чудесно. Ама ми се пие. И казвам, добре. Само, че къде... Няма как да продължиш. Стигнал си до граница, не си човек, който пие една чашка, нали, и продължава. Дария казва, ама, нали, спомняш, дядо Пело, имахме един съсед, 96 години живя, но той му разказвал как на младини много пил, казвам, а ти сега пропускаш нещо. Той на мен го е разказвал също, само, че на 45 години спира. Да. Той е бил човека, който е напивал всички. И сега, избор. Лекара каза, можеш да живееш, ще умреш. Кое ще се изпълни? Да. Това зависи от нас. В пророчествата, когато имаме ние участие, има възможност за промяна на събитията. Бог, обаче, когато говори за развитието на човешката история и съдбата на греха, края на света, както го наричат, много хора, всъщност, там няма условни пророчества. Там всичко е ясно. И някой път, ако има време, бихме могли да говорим за онзи си обхватен пророчески поглед на политическото развитие, не за политика, а развитието на света, политически как се развива, държави, империи и така нататък до нашите дни. Разбира се, сега трябва да признаем, че имаше време, в което пророчествата за края на света изглеждаха като злоупотреба с доверието на хората и създаване или поддържане на страхова невроза. Значи, вие давайте, защото сега ще дойде края на света. Има ли пророчества, които Исус Христос лично ги е казал? Да. Исус Христос има една специална проповед, свързана с това, което ще се случи преди Той да дойде. Като Той набива желоните, всъщност, ако мога да употребя този израз, посочвайки набор от събития, които ще станат в различните области, и в тези пророчества Той недвусмислено говори, че колкото повече наближава времето на Неговото идване, толкова повече атмосферата на Земята няма да бъде добра, събитията ще бъдат под напор. Злото ще ескалира. Светът ще бъде поставен от така под натиска на това, което се случва и ще води една неистова битка за оцеляване и колкото повече води, сякаш повече по-дълбоко ще затъва. Били не ги прочел част от тези мога пророчества? Да, те, предполагам, са записани в Библията. Да. Исус дава тези пророчества на своите ученици, всъщност Той ги разказва, и Той е в един момент, в който те го провокират. Те не са готови да приемат тези пророчества. Те го провокират и били са в храма, посещават храма,
Ирод го е бил украсил. Ирод Велики, всъщност приятел на римския Цезар, влага много пари. Значи храмът е обкован с злато. Всичко е, влачени са камъни отдалеко. През пустинята и храма става величествен. Соломоновия храм е бил разрушен след Вавилонския плен, по времето на Медоперсия го възстановяват. Ирод Велики го прави много красив. Идеята е да спечели благоволението на евреите, а и на народа. И когато излизат, учениците са много горди, казват на Христос, гледай какви камъни. Други думи, гледай какво величествено. Това е страхотно. А Иерусалим е бил много красив. Вечерта, она е палестинска нощ, луната грее от блясъците по този златни куполи, градът е като бисер там, храма в сред града. И те му казват, като излизат, виждаш ли какви камъни? С други думи, няма такъв. И той им казва, виждате ли това, камък на камък няма да остане. Те са стреснати. Само да повторя, пророчество чрез провокация в момента. Провокация? Да. Пророчество е провокация, за това идвам тук. Значи, когато им казва, няма да остане камък на камък, Матей е, понеже той е богослов, Матей е бирник, но той по принцип е богослов, той е книжник. Матей избягва детайлите. Апостол Петър е повече по детайлите. Той подминава една много важна част и така казва, и като излезнаха на хълма, попитаха го насаме. Да, ама то има пак противоречие. Там са 12 ученика и Христос. Какво значи насаме? Те насаме му казват, ето го и камъните. Когато го попитат, кажи ни кога ще стане това, това е момента, с който те вече размишляват и са много стреснати. Това е абсурдно. Защото според поверието в еврейския народ, ако вторият храм бъде разрушен, това означава, че идва края на света. Няма как да бъде разрушен. Царя е на тяхна страна. Цезар е помага, дава пари. Кой ще посмее да посегне на храма, на който Цезар е одобрил освещаването? Абсурдно! И когато излизат натам, Марк казва, вече там, той е разказа на Петър, при него отиват отделно Петър, Йоан, Андрей и Яков. Четиримата, първите. И понеже Исус замълчава, те решават да го попитат сега насаме. Виж, кажи ни, кога ще стане това нещо? Исус започва своята така наречена ескатологична проповед. Тоест проповед за... За края. Края на света. За края на света. Да. И тогава той разглежда съдбата на храма и прави паралел с края на света. Това е много интересно. Исус използва този повод. И тук казва, Христос казва, първото нещо е, ще се появят лъжехристи и лъжепророци. Преди края. Преди края. И преди разрушаването на храма. Ще се появят. След възнесението на Христос започва да се появяват личности, които се опитват да имитират Христос, нещо, което не се отдава. Но преди края, по-късно той вече поставя този белег, знак, преди неговото идване ще се появят личности, които ще обличат хората, ще се обявяват за богопомазани, за пратеници, за това, че имат божествени пълномощи и така нататък. Това е едното, което той казва. Исус им рече, пазете се да не ви заблуди някой. Защото мнозина ще дойдат в мое име, казвайки аз съм Христос, и ще заблудят мнозина. По-късно, когато учениците са арестувани и пред Синедриона искат да им забранят да говорят за името на Христос, Деяния на апостолите, един от тогавашните много уважавани членове на Синедриона казва, вижте, ако това дело от човек ще попадне, но ако от Бога, защото вие знаете, издигна се друг, всеки се появява за Месия. Включително и днес, ние малко знаем за това, но познавам един евреин, който ми казваше, че от време на време в Израел и по света се появява някой, който казва, аз съм Месия. Това е нещо, което е. Последните 20 години, мисля, че 17 личности се обявили за Месия. За последния ми разказа Натали на Баян дъщерята в Хаити. Един човек, твърде много чел,
много голям умствен багаж, отърчи се от всичко и каза, аз съм мисия, изпратен съм от Бог. И започват да... Хората започват да гледат на него не като на човек с нарушена психика. И продължава и казва, защото мнозин така. И това е първото. Второ. И ще чуете за войни и за военни слухове, но внимавайте да се не смущавате, понеже тия неща трябва да станат, но това не е още края. Тук Исус слага втория белег. Войни и военно напрежение, само че говори за нещо, което ние днеска познаваме. Те тогава не са го познавали. Или най-малкото са опитвали да си го представят. Ще чуете за войни, то кажем, знае се. Тогава, кога се чува, ако Турция води война с Русия, долу някъде в Африка чува след 5 години да, някой да, търговец. Да, да, да. Но казва войни и военни слухове, този израз на староарамейски е нещо, което достига до тебе незнайно откъде. Ай, колко точно. Това е информационната война. Да, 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 колко тази, точно. Днес какво се получава? Да, да. Ние отсякъде сме атакувани. Да. И казва, но да не се страхувате. Това не е края. С други думи, човеците имат право да творят история, да правят, но имат едни граници, до които, като стигнат, и ако решат да провалят, нали, Божието намерение да спаси света, защото пророчествата за края на света не са край на унищожение на света, а унищожение на злото, нали, разберете, да, да. А не е някаква такива апокалиптични истини, които те карат да живееш. Бе, слушай, носи си новите дрехи, яш би, да. То няма, няма що да правя. Бащи ти казват, бе, какво да ти правя къща, няма смисъл, или що да си купуваш, защо, не. Не, пророчества за края на света са най-великата надежда. Защото тогава идва Христос. Злото, което днеска сякаш, то е обхванало всякъде. Пипалата му са навсякъде. Невидимото присъствие на злото и на онези, които са движени от него, се намира навсякъде. Като почнем от най-високите етажи, стигнем до най-низките. Тези пипала всъщност създават и ти казваш, аз какво да правя? Това е дяволски капан. Ти кажеш, ми не мога да се боря с лошото, злото ми, карай се, нагаждай се. Това е истината. Тук казва, това не е края. Бог ще контролира до някъде. Има един, но друго пророчество, в което казва, Бог сваля царе и поставя царе. Ние някой път казваме, бе, как така този държавник, политик, какво се случи, нещо стана, почваме да търсим обяснения, създаваме конспиративни теории, не, не, Господ е видял. И Хитлер е казвал някога, когато един пастор проповядва Даниил 2 глава, дълго пророчество, и ССовците му занасят на Химлер. Химлер му казва, абе, май фюрер, там тук има и ни говорят, той е казал, може Бог да е казал, ама аз казвам. Да, това е много интересно. Да. Това е нещо на един мой колега, дядото, е бил този, който вика го. И той стои. Химлер се бори срещу християнството. Той иска да установи друга религия. Да. И тогава Химлер повтаря думите на Хитлер. И му казва, да, Бог може да е казал, но моя фюрер казва. Тоест? Да. Бог си гледа. И тогава дядото на моя всъщност колега му казва, много е възможно, но моя Бог никога не бърка. А идеята е била, че точно тогава в Германия се разпространява идеята, ние ще искаме да възстановим Старата Римска империя. Затова и Наполеон отива до Москва. Идеята е да се върнат границите на Римската империя. Това е истината. Само, че... Аз за подобни неща знам от моята баба Мария. Ти знаеш, тя е завършила в Германия точно 1941-1942 година за медицинска сестра. И малко преди да почине ми сподели нещо взривоопасно. Подари ми една книга, извито ми подари една книга, много луксозна така, черно-бяла, с твърди корици, издание 30 някоя година в Германия. Опред си им подпис. Нищо, само подпис.
Вика, вземи тази книга, на мен ми е подарък. Аз каза, бях много близка с секретарката на Гебълс. Тя казва, лежеше в нашата болница. Беше ми пациентка. И каза, ставахме приятелки. Тя ми я подари. Каза, това не е нея подпис. Никога, никога баба ми не е спомнала за това нещо. Това го каза 20 колко години след началото на демокрацията. Да. И това било опасно, ако това, знаете, това да и припишат куп Белене. Щяха да идат в Белене веднага директно. И баба ми, и дядо ми, не знам, и аз решах също. Дали щях се роза въобще. Нали, ти разбираш какво значи тази информация за в комунизма да се разбере или да се чуе. Тя ми спомена, че никога не е поддържал контакт с нея. Тя не спряхме. И тя казва и аз. След като видяхме какво се случва и така. Така че аз имам някаква информация така и от тази посока. Да. Тук казва, това не е края. Това е това би имало щастието да запознай с един човек, който явно от това време имал и представа какви са идеите на Вермахта. Нали? Да. Тогава. Исус каза, това не е края. Това пророчество е заредено с една надежда. Война няма да сложи край на нашия свят. Някой пита тя да не бъде. Имаме ракети. Това, с 20... което казваш в момента е толкова такава надежда носи. Пророчествата за края на света. Война няма да сложи края на света. Ти дават надежда. Не трябва да се страхуваш от това. Това е надежда. Чудесно го казваш. Истината. Истината и надеждата е от там, че на цялата история стои владетеля на Вселената. Да. И в един определен момент, по незнаен начин, се случват нещата. Да. Аз си спомням, понеже говорихме за абсурдността на пророчествата, някога бях извикли да държавна сигурност и аз на базата на една проповед, която някой е слушал, предал ме и така, как можеш да говориш, че според Откровение 13 глава ще останат само Съединените щати световна сила? А ти си го казал това? Аз го казвам, защото... Само да изясни нещо за нашите зрители, защото държавна сигурност, това е тази служба, която следеше... полицейска, която следеше във времето на комунизма и можеше да прави с човека каквото си поиска. Каквото си поиска без и не дай Боже да кажеш нещо, което е против онзи строй. Идват, взимате от вас през нощта, сутринта рано, вкарвате в една ласка и ти изчезваш. Мене не ме взеха през нощта, мен ме спряха ми на обяд точно, с една Волга да се кача, казвам не, легитимираха се, казаха. Да. Казвам, не, няма. Викаме ви за справка. Нищо, аз съм на 200 метра от милицията, идвам. Да. Вкарай го, аз си сложих кръка между гумата, той ми натисна ръката, казвам, вижте, на обяд я ще викам. Ще направят скандал, после може да направите с мен, каквото искате. Аз ще дойде сам. Човекът, който беше, който ми говореше, не беше познат, но момчето, което беше, го познавах, защото търговище беше, тогава беше 70 хиляди, но интелигенцията се познаваха там. Да. Аз участвах в различни неща. И когато отидох, той каза, как така? Само Америка ще остане. Как с Америка? Невъзможно е. А аз казвам, аз не знам как ще се случи. Така в момента имаме баланс. Но пророчество пише, и дали е възможно, не знам. Но щом Бог го казва, ще стане. Как, не ме питайте. И то го има на запис. И той ме каза, виж, искам да ти кажем, не дей проповяда лъжи. Това не може да стане и тогава ми спомена, че те имат 5000 или 500, мога да не бъда много точен, повече атомни бомби от Америка. Точно това, тогава той ми каза, а ние имаме една бомба, която е достатъчна. Това е, тогава не съм знал, за цар бомба. Да. Нали, тази бомба, която 56 до 62, нали, Стой Сахаров е участвал там. И казвам, вижте, аз не знам как ще стане, но така пише. Това няма да стане. Може. Може. Искам да ви кажа, казва, трябва да стане война, трябва да изчезне света. Не, казвам, не пише за война. Библията пише, че няма да дойде. И аз не знаех как. 92 или 3-та година вървя по Витушка, той е същия човек. Ме среща Левтеров, обръщам се, аз не мога да го познай тогава, той беше по-млад от мене. И... познаваме, по гласа вече се ориентирах, кой е. Абе, слушай, имам един въпрос.
Слушаме с жена ми и тя с него. Слушаме с жена ми, у нея записи, които той ги има и ги слуша сега. И ми казва, моят въпрос е, на каква тайна организация, в каква тайна организация членуваш, за да знаеш тези неща? Защото той ми припомня, аз не знам как съм го казал. Той каза, това беше много рисково, но не го записахме, не искахме да... Боже милост, съм оцелял. Аз съм казал, при всички случаи това ще стане по мирен начин. Той каза, това е абсурдно. Казвам, не, аз не го знам, съжалявам. Аз не съм свръхчовек, аз не членувам никъде. Аз съм просто един човек, който има доверие на пророчество. Края на света няма да дойде чрез война. Това е. Така пише тук. И аз го вярвам. Но казва, ще чуете за войни. Става въпрос за едно ескалиране на военните действия и войните. Защото казва, защото ще се надигне народ против народ и царство против царство. Каква е разлика? Разликата е много голяма. Когато народ с народ воюва, това са местни локални войни. Но изразът царство против царство е покрива по-голяма площ. Да, царство може да има много народи. Става въпрос за световни войни. Първите световна война идва във времето след това, началото на това време на края, което Библията говори, за оне, които не, малко трудно за хората, които слушат и не са чели. След 1798 година започва един период, това е, нали, един период, който Библията нарича края на времето или последните дни на злото. Какво се случва в 1798 година? Това е Френската революция. Френската революция, която отхвърля гнета на католическата църква, за съжаление Франция е много верна дъщеря на католическата църква, в онзи момент влизат в конфликт. И французите отхвърлят. Има много причини за това. Те имат основания не толкова църквата, колкото онези, които са представлявали църквата, както и да е. И тогава те вдигат трите лозунга. Мир, свобода. Да, свобода, братство и равенство. Тези три неща дигат, издигат като лозунг. Не ни е нужен Бог. Ако той Бог е такъв, че ни изцежда, че ни мами, че ни ограбва, на нас не ни трябва. Поставят онази известна актриса, позната с лекото с поведение на един трон, и казват, това е богинята. Богинята на разума. Тя била много мъдра жена. Това е. И започват да работят гилотините. Преливане на кръв. Много. Отричат, няма императора, нали, най-напред му дават малко шанс, е това всичко. Няма да се върнем, ние оставаме република. Само, че един от хората, които участват в бурните събития, се обявява за император на Франция. И той тръгва да върши онези неща, които друго пророчество казва, че никога няма да се случи. Че разпадналата се Римска империя никога няма да се слее. Никога. Ще се опитва, ще се мъчи, ще се бори, никога няма да се... И сега Исус казва, че в това време няма да се чува за войни, ще се чува за войни, няма само да се чува за войни, а ще има военни действия. Военни слухове. Слухове много. А много е интересно. Израза е ескалиращо. Това е, много интересни са нещата тук. Когато използва Библията, използва изрази, които понякога нашия български език ги представя много бедно. Особено по-модерния език, по-новия ни език, обеднява от значимост. Да, да. И тук казва сега, народ против народ, царство против царство, войните ще ескалират, ще преминат в световни конфликти, ще продължават, те няма да намаляват, но това няма да е края. И тук казва, и на разни места ще има трусове, глад и мор. Това е абсурдно пак. След 17 век, когато светът почва да развива промишленост, технически да научни познания, той добива, произвежда нови средства за обработване на земята, за производство на... Абсурдно е в едно такова време да се казва, че глад може да имало по времето на Египет, когато са купали с... По времето, да речем, е на Римската империя, която имало желязен плук, ама било трябва да си богат да го имаш.
Но в това време да има глад е абсурдно. Но, за съжаление, спиралата, на която показва развитието на този бич, отива нагоре, не надолу. И това е много срамно. Даже ако трябва да стъпя в нашите дни, за първи път ООН съобщава за опасност от глад в света, а не за определени райони. Това е истината. И аз съм много изненадан. За първи път Европа, която винаги е била така облагодетелство от страна на продоволствие, говори, че има опасност от глад. Земетресенията няма да говорим. Те са си нещо, което всеки ден се случва. Има една ескалация на напрежението. Каза и мор. Думата мор не е болест. Думата, съвременната дума е епидемия. Пандемия. Ние го... Тук, как когато имаме медицина, имаме фармацевтика, имаме центрове. Абсурдно. Но Бог казва. И сега най-лесното е да взема този текст, да влезна в Google и да попитам колко фабрики има, какви лекарства, колко милиарда, колко билиона струват тия лекарства. Всичко е произведено. Какво се случва в света? Каква смъртност е имало в миналото? Каква смъртност има сега? И Исус продължава и говори на учениците си и казва, че това няма да е край. Натрупването на всички тези събития подсказват, че модерния свят след вече 17 век ще бъде подложен на събития, които ще контрастират с мечтите му и с възможностите му. Това е нещо. Само няма да бъда много точен. Слушах един експерт някакъв, който коментираше събития някакви, та той казваше, че една от съвременните ракети стойността й може да изхрани за колко време Судан, който е водещ, 50 и колко процента са бедни. Само една ракета. Абсурдността е, че Бог казва, не го нарежда. Той е както системата за ранно предупреждение. Това ще се случи. И продължава и казва тук още, че тогава ще ви предадат на мъчение. Загатва се за това, че всеки, който се опита да представи, че има по-добър начин за живот, който се опитва да представи истината, че Бог има план за този свят и че неговия план е човеци да живеят братство, не да живеят в напрежение настръхнали един срещу друг. Че онези, които искат да кажат, че Христос ще дойде втори път, че ние живеем с мечти, защото сме създадени в един по-красив свят, това няма да бъде прието. Всеки, който говори, че Христос ще дойде, че тези неща ще се случи, ще бъде обявен за паникьор, и както ме повиха да кажа, ти как смееш да го кажеш. Та, сега обаче той вече не го казва това. И продължава и говори твърде много и не знам колко време разполагава. Ще прочита още. Накратко, да. Да, накратко. Тук казва: ето, предсказах ви, ако някой ви каже, той е в пустинята, не вярвайте, или във вътрешните си стаички, във вътрешната стая, не вярвайте, защото както светкавица излиза от изток и се вижда дори до запад, така ще бъде пришествието на човешкия син. Прекъснах онова, което Исус разказва като белези, защото те са твърде много, но тук Исус казва, че един от особените белези е, че ще има злоупотреба с духовното, с духовните нужди на хората. Ще се появят духовни учители, които ще казват: да, Христос, ма ти искаш да говориш с него. Това е предсказание за развитието на тези форми на спиритуализма. Някъде се явява някой. Същество от Марс или извънземно,
или някой. Исус казва, не отивайте. Днес, като пътувах, една моя позната, наша позната, ми се обади и каза, бе, запознах се с едно момиче, което е медицинска сестра и нейните родители или пък майка и само е художник, както и да, и тя казва, аз имам среща с извънземни. И имам много важна информация за теб. Липсата, изпразнената човешка душевност ще бъде запълнена с една активна дейност на сили, които Библията нарича демонски. Някои ги наричат извънземни, но нямат нищо общо с Бог. Кажи ни в края нещо обнадеждаващо. Ами най-обнадеждаващо, което на мене ми влияе много положително, са думите на Христос, които Той каза на Своите ученици. Вие сега сте на скръб, но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се възрадва. И тогава Той им дава едно обещание. Ако трябва да мислим, да преценим как е бил света по времето на нашите деди, на нашите бащи, какъв е сега, на къде отиваме, какво всъщност ги чака нашите деца, трябва да дигнем белото знаме. Ако обаче прочетем това, което Исус казва, Той казва, аз ще дойда пак и ще ви взема, тъгдето съм аз да бъдете и вие. Най-обнадеждаващото, че съдбата на този свят не се решава окончателно в кабинетите на великите държавници. Нито в кабинетите на... На който иде. На който иде. Тие, които знаем, които не знаем. Съдбата на нашия свят окончателно е решена от Бог и Той казва, че злото ще има край, че всичко това, което е земята е понесла и човечеството е понесло, ще бъде изчистено, Христос ще дойде и ще обнови земята. Христос казва, че Бог ще пресъздаде земята и няма да има смърт, няма страдания, няма болести, няма сълзи. Истината е, че ние го носим в душата си и мечтаем. И затова се стремим да направим нещо. Даже когато една съпруга иска да направи по-красиво вътре, уютно, да сложи едно цвете, тя иска да се доближи до някакъв идеал, който носи неосъзнат. Когато един мъж иска да направи нещо и разказва нещо, или иска да заведе децата си, това показва, че иска да им покаже, че има и красиви неща. То тази жажда за красивото не е напразна. Тя не е някаква илюзия. Тя е реална, защото ние сме излезнали от Едемската градина, попаднали сме под влиянието на греха, той е усъкътя, той е като червя, като паразита, всичко. И отиваме в един момент, в който Твореца казва, чакай до тук, имахте много време, опитвахте се, направихте, ние създавахме рай, ако си спомнеш, аз бях в 8-ми клас. Осми. Имате един учител по основи на комунизма, който един ден идва и казва, стани сега, сега ставам. Слушай, да ти кажа пред всички, забрави тая Библия, забрави тоя рай. Ние ще създадем рай. И аз го питам кога? 1982 година. Не знам, що го. Аз за 6-та знаех. И 6-та ли? И 2-та ми каза това. Да. Пък може и 6-та да ми е казал, но това не става. Да. И казва ученици, трябва да го разобедим. Тежка заблуда е попаднал. Та беше от Пловдив. И когато го срещнах, 91-а година ли беше, той се опита да ме подмине. Но как искам да ви срещна? Искам да ви кажа, не познахте, но поддържахте надеждата ми за рая жива. Да. Най-хубавото нещо е, че злото няма да има възможност да доведе света до онези картини, които ги очертаят онези хора, които правят мрачните прогнози. Краят на света е начало. Изречението на надеждата. Да. Краят света на света е начало. Пастор Лехтеров, много благодаря за участието. Много ти благодаря. И аз. Минахме един час, но? Режете? Не, не харежи. Не харежи.
Абонирайте се за предаването на Студио Нетон. Не забравяйте да се абонирате за Студио Нетон. Абонирайте се за Студио Нетон.